Много добро утро на всички, благодат и мир от нашия Господ и Спасител Исус Христос. Това е библейският начин в Новия Завет, в Новия Съюз да се поздравява Божият народ, овцете на Господа, както и онези, които дори без да знаят, че са овце, но понеже са, ще продължат да слушат тази програма. Днес искам да ви говоря. Става въпрос за един библейски отказ, който ще донесе голяма сила, кураж, силна решителност и светлина за вашите бъдещи пътища. И онова, което все още е малко тъмно, Библията казва, че когато светлината на Евангелието дойде, дори тъмнината се превръща в светлина, след тъмнината идва светлината. Исаия казва, че има път, по който дори и глупавите няма да се заблудят. Ще прочита това слово. Аз съм апостол Мигел Анджело от Евангелската църква. Христос живее. Много ви благодаря, че сте с мен тази сутрин. Исаия пророкът казва в глава 35 стих 8: и там ще има добър път, който ще се нарича Светият път. Нечистият няма да мине по него. Той ще бъде само за неговия народ. Всеки един човек, който решително върви по него, никога няма да се изгуби или заблуди, дори ако той е съвсем неопитен или глупав. Говори се, че съществува един древен път на търкво, мистичен и свят път. Това е един свят и благословен път, по който и да реши да върви, никога няма да се заблуди. И така, днес аз съм тук пред вас, нося ви едно изключително силно и вдъхновено слово директно от Бога, предназначено специално за вашия личен живот. Аз съм тук, воден от Светия Дух, алилуя, защото преди да вляза в студиото и преди Бог да ми даде това слово, Той вече знаеше. Той вече знаеше кой ще бъде от другата страна, какви са най-належащите ти нужди. Твоите страдания, твоите тревоги, накратко, хора, които наистина се нуждаят от утеха, сила да живеят и кураж да живеят, да побеждават. Затова съм тук с силно слово от Бога. Затова слушай внимателно какво вече говори Светият Дух. Казва се, че има път и пророкът, вдъхновен от Бог, разбира се, го използва, като казва: виж, това е път на съвършенство, толкова добър път, толкова важен път, че дори и безумен човек няма да се заблуди, ако върви по този път. Какво славно слово! Какво славно слово! Значи Бог казва, че съществува път. Свят, сигурен. И бъди напълно сигурен, спомни си добре какво каза Исус. Аз съм пътят, аз съм самата истина и аз съм вечният живот. Вървейки по този благословен път, заедно с Исус Христос, следвайки Божиите пътища, на първо място трябва да знаем, че този път е напълно свят и той няма абсолютно нищо общо с тъмнината на този свят. Християнският път, истинският евангелски път и всички Божии пътища са винаги святи и чисти. Човек може дори да преминава през многобройни трудности, изпитания и различни препятствия в своя земен живот. Но когато Божият глас, слава на Бога, повика този човек и го въведе в Божиите пътища, първото нещо, което Бог показва, е колко свят е Божият път. Виж колко са стотици и стотици свидетелства на хора, които дойдоха в нашето служение, които ме чуха в Рио де Жанейро, в Бразилия, по света, в други страни и които наистина вървяха по тъмни и мрачни пътища, пътищата на магьосничеството, пътят на онова, което произлиза директно от самия дявол и от вечната тъмнина. Хора, които бавно вървяха по самото дъно на дълбокия кладенец долу в праха, в самото бунище на живота, потънали в тежкото и неизмеримо страдание. Водеха живота си както им падне, но бяха Божии. Те не знаеха. Както може би с цялото уважение говоря с хора, чийто живот е изпълнен с трудности и препятствия. Един ден добре, друг ден зле, един ден греши, един ден пие, един ден пуши, един ден си инжектира, един ден души.
този път на тъмнината, който е разрушителен. Човекът няма мир, няма радост от живота, няма възторг. Няма устрем, защото това не е свят път. Съществува само един свят път в пътищата на Исус, в Словото, в църквата. И се казва, че този път е също и път на сигурност. Човекът вече не се страхува. Когато е на свещения път, когато Бог го привлече към този път, той става сигурен човек, не се страхува от лоши новини, не се страхува от заплахи, не се страхува от това, което обществото преживява днес, толкова сериозни проблеми, с които се сблъскваме в нашето общество. Но този, който е на този път, е в безопасност. Той е в безопасност, защото кой държи живота ни на този път? Самият всемогъщ Бог, могъщата ръка на Бога, ангелите на Господа. Небесата се отварят над живота ни. Това е сигурно. Живея на този път, на който Бог ме постави преди почти 49 години, 46, от които като пастор. Как се промени живота ми? Бях католик, апостолически, римокатолик. Никога не бях виждал свещеник да използва Светото Писание. Епископът на моята енория дори не познаваше Божието Слово. Това беше онзи студен ритуал, в който се говореше за мъртвите, за греха, за мъртвите, за Мария, но нямаше нищо осветено. И когато Бог се разкри в живота ми и ме изведе от пътя на религията към свят път, тогава наистина започнах да живея. С тази сигурност, която само християнството, Библията, Духът на Господа могат да дадат на живота. Вече съм преживял трудни моменти, ужасни през тези 46 години служение, но никога злото не е надделяло, защото този път е сигурен. И това е сигурно, тук няма грешка. Който има Христос, има вечен живот, който няма Христос, вече е осъден. Това е сигурност, това е вярно. Всички наши дни са написани, когато още нито един от тях не е съществувал, написани и определени. Бог ни е познал още в утробата на майките ни и Той е този, който ни е оформил. Затова този път да бъдеш евангелист, да бъдеш християнин, означава да живееш в пътя на съвършенството, на святостта, на сигурността, на увереността. Аз не се тревожа, който е от Бога, не се пита, а утре какво ще бъде? Ще имам ли какво да ям? Ще имам ли какво да пия? Как ще се облека? Не, Исус каза, ако търсиш първо Божието царство и Неговата правда, всичко останало ще ти се прибави. Затова днес идвам да ви обявя един свят път, един сигурен път, един верен път, който е пътят на спасението в Исус Христос. Този библейски стих е впечатляващ, както и цялата Библия е впечатляваща. Вижте какво казва Библията. На този път дори и безумният няма да се заблуди. За каква лудост се говори тук? Дори и най-недоверчивият човек, най-обърканият човек, той няма да се заблуди. Как се нарича това? Апостоле. Това се нарича благодатта на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Казва се, че по благодат сте спасени чрез вяра. Това не е от вас, това е дар от Бога. Спомням си, преди малко говорих с един бизнесмен, който е вървял по тези пътища. Човек става толкова отчаян, един ден гледа карти, после ходи при гледачка, после при хиромант, после си прави астрологична карта, после пирамиди. След това хората преминават през какви ли не ситуации. Унизително е, че дяволът ги поставя в това положение. И този бизнесмен ми каза, апостол Микеланджело, дори не знаех къде ми е главата. Подчиних се да прескачам гробища. Да ходя нощем по плажовете. Склонки, дървета и листа да се прекадявам, а един човек целият в бяло с гердани и въртящи се предмети. Казваше ми, че съм дете на не знам кого и че съм част от някакво гражданство, което е дошло от Африка. Колко мъка, колко грешки, колко грях. Въпреки че в текстовете на Библията се посочва ясно,
Бог използва някого, който казва, това е пътят. Тук е при пророк Исаия, това е пътят. И така, пътят, колко пъти съм стоял с часове с моята броеница, повтаряйки, което не ми носеше мир, нито покой на душата ми. Колко пъти съм влизал на литургия и съм излизал от нея студен, празен, един ритуал. Колко пъти съм плащал оброци. Изповядвах се на ухо пред отец Абат, разказвах своите драми, своите проблеми и не знаех, че и там стои един слаб човек, също от пръст, разбираш ли? Нямаше сила да ми прости. И си спомням колко пъти съм се изповядвал, накрая господинът казваше, прощавам ти, върви с мир, помоли се за нещо. И това беше много студено за мен, беше много странно, беше много празно. Беше път, който не беше път. Свято, защото понякога човек има религия, но заради ситуации, които преживява, отива да си блъска главата другаде, после пие, не знам какво, после смуче кръв, не знам какво. Знаеш ли, това е драма, това, което хората преживяват в нашето общество. Господ Исус Христос идва днес и си служи чрез един определен човек. Аз съм най-смиреният и най-малкият от всички апостоли. Всъщност аз дори не съм достоен да кажа, че съм апостол. Това беше призив от Бога, но не съм достоен. Но с внимание ти казвам, че има един път и съществува само един път. Пасторе, но аз харесвам Евангелието, но също така ми харесва... Не, съществува само един път, съществува само една истина, съществува само един живот. И когато Бог казва, че на този свят път, виж какво казва, там ще има един път, който ще се нарича свят път. Нечистият няма да мине по него, той ще бъде за неговия народ. Който и да върви по него, няма да се заблуди, дори и глупак. И така, а какво да кажем за грижата на Бог, който не изоставя своите... Може да си грешил много в живота. Напълно възможно е да си направил изключително много лоши избори в живота си. Може би някой, който ме слуша сега с сълзи на очи, се е забъркал в толкова тъмни, толкова скрити пътища, че днес дори се страхува да излезе от вкъщи. Но ако се обърнеш към Бог днес, ако скъсаш пъпната връв със света. Светът означава грях, оргии и пиянство. Света е лудост. Светът е място на роби, духовно робство. Но ако днес се обърнеш към Бог, това обръщане към Бог не е нещо, което човекът има способността да направи сам. Това означава, че Светия Дух, ако Той те постави на този правилен път, ти никога повече няма да сбъркаш. Никога повече. Това преживяване в живота на един човек. Аз съм дългогодишен пастор, грижовен баща, предан съпруг, щастлив дядо, уважаван епископ, опитен адвокат, университетски преподавател и мога напълно и искрено да ви уверя в истинността на това, което казвам. Няма значение какво е било миналото ви. Защото понякога човек казва, но пасторе, вие не ме познавате, не знаете къде съм стъпвал, не можете да си представите света или подземния свят, в който съм живял. Няма значение какво е било миналото ви. Важното е вашето решение днес. Това, което има значение, е да кажете, Господи Исусе Христе, аз се предавам на Теб. Искам този път, за който този Божи човек говори. Искам този нов живот. Ако започнете и усещате нещо в сърцето си, възлюбени, ние не сме тук случайно. Ние не сме тук случайно. Ние сме тук по Божия промисъл. Казва Бог, както един бизнесмен, който дойде в нашата църква и ми каза, хареса ми да ви слушам, защото вие отидохте директно към моя проблем. Затова и аз ще бъда директен.
Стига вече да се лутате изгубени. Пасторе, не взимах никакво решение без да отида при гледачка. Знаете ли кой стои зад картите, идолите, изображенията? Това е дяволът, това е демонът. Винаги зад един идол стои нещо. Стои демон. Затова стига вече да се лутате изгубени. Пасторе, бил съм в 30 религии, правих поклонничества, вървях 600 км пеша, намазвах се с масло, отидох на място, което се представяше за евангелско, изляха ми масло на главата с рог, изляха масло. Отидох на друго място, където всички тропаха, всички танцуваха, скачаха по гърбовете един на друг. Бях и на друго място, където беше само рететете, на друго, където само плачеха. Знаете ли, вървях по пътища, които вие не знаете. Казваха ми, имаше една жена, която гледаше на ръка, друга гледаше на кафе и предсказваше бъдещето. Апостоле, вървях по пътища, които само Бог знае. Наистина, само Бог знае. Но стига вече да се лутате изгубени, стига да живеете в грешки, Исус те вика към път, по който дори слабия, дори лудият намира правилния път. Защо казвате това? Първо, защото е написано в Библията. Второ, защото това се случи и в моя живот. Трето, защото Той е този, който води по този път. Той е този, който поддържа. Той е този, който спасява. Затова ще ти кажа, ела при Исус. Ще ти кажа, на теб, който отдавна си се отдалечил от Божиите пътища, върни се в Божия дом. Ти, който си понасял удари от живота, ти на когото не му върви, върхове и спадове, като на влакче в увеселителен парк. Ти, който започна с 3 капки ривотрил, а днес взимаш половин шише и въпреки това нямаш мир. Ти, който имаш пристъпи на тревожност, ти, който си депресиран, толкова депресиран, че нямаш сили. Дори и да видиш слънцето, нямаш сили. Ела в Божия дом. Ти, когото врагът е изкарал извън църквата, върни се в Божия дом. Върни се в църквата. Предлагам ти тук вратите на една катедрала, на една чиста, свята църква, която проповядва истината. Евангелската църква, Христос живее. Аз съм пасторът на тази църква. В човешки план това е дълголетие, 46 години служение. Трябва да ти кажа, ела, ръцете на Отца са отворени за теб. Надявам се, че приемаш тази дума, повече няма да грешиш. Бог ще изправи стъпките ти, Бог ще възстанови живота ти, Бог ще те постави на пътя на победата. Имам още минута и половина да ти кажа, може би говоря с някой, който се бори с толкова големи трудности, като лоши навици, зависимости, наркотици. Или ти, който си замесен в нещо много трудно и опасно. Да, говоря точно на теб. Аз съм пророкът за твоя живот. Време е да кажеш, стига. Стига. Защото магиите няма да решат, картите няма да решат, раковините няма да решат. Ти имаш нужда от мир, имаш нужда от промяна. Има само една по-голяма сила, която може да те освободи. Силата на кръвта на Исус. Силата на нашия Господ Исус Христос. Той ще промени твоята история. Не губи повече време. Този път те е очаквал. Ела! Спомни си какво каза пророкът. Един добър път, който се нарича Светият път. Нечистия няма да мине по него, той ще бъде само за неговия народ. Който и да върви по него, няма да се заблуди, дори и безумец. Грешките свършиха. Предай живота си на Исус, изповядай го, кажи го сега, където и да си. Може да си в затвор, може да си в клиника, в болница, в психиатрично заведение или просто у дома. Не си спал, не спиш, взимаш успокоителни, вече си се натоварил с проблеми. И животът ти продължава. Един ден добре, друг ден зле. Предай живота си. Той подготви този път още преди създаването на света. Той те предопредели с любов. Той те призова, оправда и прослави. Делото е завършено.
Ела в църквата, Христос жив. Аз съм тук и отговарям за моето служение. Има добри служения, разбира се, но аз отговарям за Христос жив. О, да. Усещам Божието присъствие, възлюбени. Алилуя! Усещам как Светия Дух се движи. Той настоява тук до ухото и сърцето ми. Онзи човек, който е на толкова опасен път, възлюбени, остави този път, той ще те доведе до смърт. Ела на Божия път. Искам да бъда пастир на твоя живот. Благодаря на Бога. Благодаря за народа на Евангелската църква Христос живее, които с усилие, любов и щедрост позволяват да се извършва това толкова велико дело, да се разнася Божието Слово по света. Моят екип, който е тук до мен, рамо до рамо от години, се грижи Божието Слово да се разпространява, защото то не е оковано. Благодаря на всички. Прегръщам ви, изричам благословение върху живота ви, върху вашето семейство, върху вашия дом, върху вашия бизнес. Мир в сърцето. Пастор Мигел Анджело, Евангелска църква, Христос живее. Много добър ден на всички, приятен уикенд.